1, 2, 3, 4. When I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a Valentine? Birthday greetings, bottle of wine. If I've been out till 2:45, or would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? I could be handy in mending a fuse, or when your lights are gone, you can hit a sweater by the fireside. Sunday morning, go for a ride. Doing the garden, digging the weeds, who could ask for more? Or will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Every summer we can rent a cottage in the Isle of Wight, if it's not too dear. We shall scrimp and save. Ще използваме записа за тук, тъй като той е достатъчен за обясняване на метода. Окончателната зависимост е написана тук, има още два члена. Ще си позволя някои бегли пояснения. Значи, основната специфика на интерпретацията на тая формула е нейната двойственост. Ще използваме записа за тук, тъй като той е достатъчен за обясняване на метода. Окончателната зависимост е написана тук, има още два члена. Ще си позволя някои бегли пояснения. Значи, основната специфика на интерпретацията на тая формула е нейната двойственост. Ще използваме записа за тук, тъй като той е достатъчен за обясняване на метода. Окончателната зависимост е написана тук, има още два члена. Ще си позволя някои бегли пояснения. Значи, основната специфика на интерпретацията на тая формула е нейната двойственост. Ще използваме записа за тук, тъй като той е достатъчен за обясняване на метода. Окончателната зависимост е написана тук, има още два члена. Ще си позволя някои бегли пояснения. Значи, основната специфика на интерпретацията на тая формула е нейната двойственост. 1, 2, 3, 4. Older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a Valentine? Birthday greetings, bottle of wine, if I